аз не знам какво да кажа. Внесете малко оптимизъм на финала за Белгия. Дълги години живяхте и работихте в Белгия. Току-що пак си идвате от Белгия. Няколко месеца, последните няколко месеца бяхте там. В Белгия има ли оптимизъм? Там как е? Никакъв. Не виждам никакъв оптимизъм. Знаете ли цените какви са? В пъти са пораснали. Града в едната част вече не се ходи. Стрелят през ден в метрото. И то стрелят в метрото малолетни. Дават на малолетни да стрелят в метрото, защото на тях ги съдат като малолетни и са им по-малки присъдите. А това кой стреля? Мигранти ли са? Разбира се, че са мигранти. Значи, лъжите на мейнстрим медиите са чудовищни. Те не говорят за това там по телевизията. Те казват, че нарко се стрелят. Да, нарко са емигрантите. Наложиха закон сега нов, в който децата не могат да ходят на училище в друг квартал. Трябва да са в този, в който живеят. И сега в момента какво се случва в града, Брюксел, е, че всички се местят заради децата им да не ходят в училище с ислямисти. Например, приеха закон за това, че ако си даваш апартамент... Те се готвят за наплив на още бежанци. Подготвиха почвата за това. Не е добре. Не изглежда добре.